Здравейте с новините по света и у нас на 1 октомври. От днес Националния оперативен щаб отново възобновява брифингите си. Първият ще е от 10 часа и ще бъде излъчен на живо по БНТ. А последните данни за разпространението на COVID-19 у нас показват 286 нови случаи на коронавирус в страната при направени 4943 PCR теста за изминалото денонощие. Това е около 5,8 на 100 от общия брой изследвани, сочат данните на единния информационен портал. В болници остават общо 837 пациенти, от тях 44 има в интензивни отделения. През последните 24 часа са починали 12 души, а 145 са излекуваните. Най-старото висше учебно заведение у нас, Софийския университет, открива официално академичната учебна година. Церемонията ще е на открито в университетската ботаническа градина. Министърът на образованието Красимир Вълчев също ще присъства на откриването. Въпреки осложнената обстановка заради коронавируса, учебната година в университета ще започне присъствено. В зависимост от това дали обстановката се влошава или подобрява, факултетите сами ще избират към каква форма на обучение да преминат. Испанското правителство одобри затягане на мерките срещу COVID-19. Ограниченията, които са в сила в някои части на Мадрид, вече ще важат за цялата столица и още 9 града в този район. Съгласно правителственото решение, има забрана да се напуска испанската столица, както и няма да се допускат ненужни външни посещения. Общинските граници може да се преминават, ако това е свързано с отиване на работа, посещение на лекар или водене на деца на училище. Ресторантите ще затварят в 23 часа, а хотелите ще работят с половин капацитет. Затварят се паркове и игрища. Позволени са събирания до 6 души. Властите обясняват мерките с тревожната ситуация в Мадрид. Там са регистрирани над 43% от всички нови случаи в Испания. Лидерите на държавите от Европейския съюз се събират днес и утре в Брюксел, за да обсъдят отношенията с Турция и Китай, ситуацията в Беларус и на Горни Карабах и отравянето на Алексей Навални. Срещата на върха трябваше да бъде миналата седмица, но беше отложена заради едноседмична карантина за председателя на Европейския съвет Шарл Мишел, след негов контакт с заразен с COVID-19. Европейските лидери ще разгледат и укрепването на единния пазар и ускоряването на цифровата трансформация в Европейския съюз. В Брюксел за срещата на върха ще бъде и българският премиер Бойко Борисов. Повече от 73 милиона зрители са гледали първия телевизионен дебат между президента Доналд Тръмп и бившия вице-президент Джо Байден. Аудиторията е далеч по-малко в сравнение с първия дебат между Тръмп и Хилари Клинтон през 2016 година, когато пред телевизионните екрани е имало 84 милиона души. Все пак вчерашният дебат е бил гледан повече от всеки друг в съвременната американска история. Това сочат данните на компанията за измерване на аудиторията на медиите. Тя обаче отчита само броя на американците, които са гледали телевизия, но не и тези, проследили дебата чрез стримове, през телефоните си, по радиото или по друг начин. Междувременно организаторите на дебата обявиха, че ще има промени във формата, за да се осигури ред в следващите телевизионни дуели. Първият сблъсък между Тръмп и Байден беше хаотичен и накъсан. У нас в 11 часа ще бъде тествана системата за ранно оповестяване при бедствия и аварии. Целта е да се провери техническото състояние на системата, звуковият сигнал за тревога и отмяна на тревогата заедно с съпътстваща гласова информация ще бъде пуснат в 10 областни града с монтирана сигнализация, както и в населените места в 30-километровата зона около АЕЦ Козлодуй, Стара Загора и Гълъбово, където е изградена сиренна система. Така се разделяме. Още информация ще откриете на сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А повече за времето в началото на октомври ще ни каже сега Павлета Терзийска. Добро утро! Добро утро! В началото на месец октомври тази година се очаква от юг да почне да се пренасят топли въздушни маси и да настъпи едно по-чувствително затопляне. Особено високи ще бъдат температурите през тези почивни дни, както и в началото на следващата седмица. А какво ще бъде времето днес? Вижте сега в прогнозата.